И здравейте, приятели, нека ще разглеждаме новия модел на легендарни автомобили, който е Трабант 601. Това е доста надежден автомобил и ще му оценим детайлите и ще му разгледаме списанието. Така че абонирайте се за канала ми, харесайте видеото и да почваме. И да кажа само, че вече е изчерпан. Не е изчерпан, но няма го вече. Той е минало вече през продажбата му и може да го намерите в... Не може да го намерите, за съжаление, сега в реповете, но може да го намерите в оригиналния им сайт. Напишете легендарни автомобили, национална дистрибуция или само легендарни автомобили и ще ви излезе сайта. А пък ако искате да знаете за напред какви модели ще има, влезте в сайта им Диагостини. Там ще имате списък, където всеки модел, който е излязъл, вече ги има по магазинчетата и ще и за един нов модел допълнителен. И може да видите какви са моделите. За сега. Добре, сега да почваме. И така хваща автомобилът и почваме. Първото нещо, което виждаме, са фаровете, които са кръгли, пак както при моделите, които разглеждахме. И решетката му е доста детайлна. Тези две неща са доста детайлни и както и марката. Направяме както трябва. И имаме пак номер, на който пише Трабант. И мигач имаме. Бронята, би казал, като истинска. Са направили вече. Вече казвам, че тази броня е метална. И чакайте да... И като гледам е метална, но не съм сигурен. Може и да е пластмаса. Добре, сега преминаваме към стърнина. Сега виждаме джантите, които са оригинални за този модел. Трабант. И както при изписанието имам същите джанти. И гуми. Доста детайлно е направено за сега. Имаме допълнителни точки. За сега нямаме намалени точки, но за напред може да имаме намалени точки. И така, имаме Трабант 601 надпис. Имаме врата, която беше с огледало, но с чупи. За съжаление, когато ще го гледах и без да искам сдръпнах ръката и без да искам го ударих се чупи, но се опитам един ден да залепя огледалото му да стои. И да, това е за сега. И друго какво имаме. И продължаваме отзад. И виждаме пак регистрационния номер, на който пише Трабант. Тук имам надпис Трабант 601. Това е доста добър автомобил, като за времето си е бил. Сега може да го намерите. Струват само 21,99. Ако поръчате от сайта, ще ви излезе по-скъпо, защото с доставка е. И да, сега имаме стопове, които са, бих казал... Чакайте да ги видя само секунда. Отцветени са, както при Жигулито. За съжаление, те са отцветени. Не са някакви направени като истински. Са отцветени. Имаме и една броня и това е за сега, което виждаме. И сега и чакайте сега. И
Харесва ми, че прозорците са отворени. И можем да наднем лекичко напред. Лекичко. Ако фокусира ако фокусира телефона ми, ужасно е това. Да, фокусира. Еми колкото се види. Само това се види и сега ще я отворим. И секунда. И добре хора, отворя го. Взем настрани. Стойката. Сега продължаваме за разглеждането на модела. И нямаме кой знае какво, но имаме много детайли. Отпред, където е двигателя му, не съм сигурен, но мисля, че беше отпред. Или отзад, може да е и отзад. Но имаме едно към 43, надпис Трабант 601. Това се крие под автомобила, на него аз похвамвам отстрани. Да не забравям, има и такова, което запакем, забравих името. Прагове, мисля, че да, прагове. Сетих се. Прагове бяха. Тез. И не се крие кой знае какво, но сега ще разгледаме самото му списание. Така. Чакай да го взема. Извинете, само ми падна камерата. Извинявам се. Бутнах камерата. Така. Отваряме първата страничка и виждаме веднага самият автомобил. Доста добър. Звезда на броя. Трабант изоставен. Пак Трабант. Ето как изглежда отвътре. През тези години какви коли правиха. И сега тук имаме, където ремонтират. И тук пак имаме снимки с хора. И супер готин плакат, който трябва да си го закачите някъде, но е готин. Трабант 601. Отвърлям към другата страничка. И виждаме пак колата. И тук горе имаме дизайн и функционалност. Ето стълбовете. Как са? И сега да видим отвътре. Отвътре е пак много добре направен. Нарисували са го сигурно и за сложи. И да, това беше от автомобила. Технически данни имаме. И това е. Добре. И това беше от автомобила. И от мен. Може да си го поръчате от сайта им Национална дистрибуция. И да. Сега от мене чао. И ще се видим следващия път, кога ще отворям новият модел, който е Renault 16. И добре. И от мен чао.